Когато над Родопите се смрачава и първите звезди трепнат над билото, чува се онова старо ехо. Някой свири на арфа. И този звук ни припомня, че да бъдеш човек е да пееш, докато вървиш през тъмното и да вярваш, че светлината не е зад теб, а е напред. Някога в друго време, когато любовта още се изговаряла с песен, а тъгата не се е криела, живял Орфей. Глас, който можел да укроти всичко, освен собствената си болка. Любовта му към Евредика не била история, била преживяване, сливане. Онзи момент, в който усещаш, че си се върнал у дома в очите на другия. Така може да започне мита за Орфей и Евредика, който идва от архаичните векове на Егея още от 4-5 век преди Христа, когато орфическите мистерии шепнат, че душата може да се пречисти чрез песен. Орфей е тракиец, син на Калиопа и цар Уегър. Неговото име до днес отеква по нашите земи. Родопите пазят този шепот върху камък, бор и вятър, които знаят как звучи песента му. Днес ще се върнем към тази древна легенда. Ще стъпим по следите й, които минават и през нашата земя. Ще я изслушаме не като мит, а като шепот на времето, който още ни говори. Преди времето да бъде измервано в календари, преди народите да се нарекат по име, преди границите да разделят реките, имало един глас, който се носил над земята ни. Глас, който не просто пеел, а лекувал с песента си. Наричали го Орфей, пророкът на тишината, в която се чува звученето на душата. Орфей се е родил тук, по тази земя, по която днес ходим, земята на траките, на силните и мълчаливите, на мистериите, на светилищата, на онези, които не са вярвали в шум, а в звук. Говори се, че с лирата си можел да укроти бурята, че зверовете лягали край нозете му в покой, че дърветата се навеждали да го чуят. Но най-силното, което можел, било да накара болката да слуша, да мъкне. Под звуците на арфата си Орфей носел сила чрез надежда и обич. И е намерил. Намерил обичта в очите на Евредика. Тя не била героиня, нито богиня. Била красива жена, тиха, земна, истинска. Но съдбата не обича хармонията задълго. Тя често ни предизвиква с изпитания. Легендата разказва, че Евредика е била охапана от отровна змия и напуснала горната земя. Потопен в мъката си, Орфей тръгнал да търси своята любима в подземното царство. Той тръгнал надолу през сенките. Лирата му разтворила портите на Хадес, дори мракът се заслушал и въоръжен със своята небесна песен, стигнал до Хадес и Персифона и запял. Толкова нежно, че дори и сенките заплакали. След тази песен боговете му дали позволение да изведе своята любима от подземното царство в царството на живите, но с условие да върви напред, без да се обръща, докато не видят светлината. И е загубил, оставяйки своята любима в подземното царство завинаги. Но не това е краят. Не мрака е последната дума на мита.
Липсата на търпение е човешко качество. Този мит е като карта на човешката психика. Евредика е името на всяка наша загуба. Дали е човек, дом, време, мечта. Слизането да я търсим в подземното е да минем през собствената си нощ, без да прескачаме нито едно стъпало. Условието "не се обръщай" е древен урок по доверие, в пътя, в процеса, по който вървим към любовта. Обръщането е нашият опит да контролираме неизконтролируемото. Тревожността, която търси граници там, където има само вяра. Философията на мита казва: смисълът не е в обръщането назад, не е в загубата, а за вярата, за любовта, която не се отказва и може да се върне при нас само чрез доверието ни един към друг. Съвременната психология би добавила: любовта, която не притежава, придружава и лекува. Да вървиш напред, без да проверяваш непрекъснато дали щастието още е зад теб, това е зрялост. Да приемеш, че болката е част от пътя, а не знак, че пътят е грешен, това е сила. А къде сме ние в този разказ? По нашите земи, древна Тракия, Родопите, долините с бавни реки, митът диша в народните ни песни. Онзи дълбок протяжен тон, който спира птиците по жиците, е от същото коляно. Музиката, която окротява мрака. Ние носим този корен не като претенция, а като памет на тялото. Че тишината може да бъде озвучена, че болката може да стане песен. Посланието към човека е просто и трудно. Върви. Не гледай назад, докато не стигнеш собствената си светлина. Обичай така, че другият да може да бъде свободен, дори ако не се върне. Превръщай мъката в мелодия, страха в ритъм, съмнението в дъх между два стиха. Не винаги ще върнем своите евредики. Но ако съхраним лирата, гласът ни, който ни свързва с живото, ще остави следа. И в тази следа е достатъчно, за да има смисъл в нощта и пътят ни, който вървим нагоре. Когато над Родопите се смрачава и първите звезди трепнат над билото, чува се онова старо ехо. И Орфей ни напомня: не спирай да търсиш, а когато тръгнеш, вярвай и не се обръщай. Остави обичта да те настигне и върви с нея без съмнение, че е с теб. Тя е там, в сърцето ти, което носи песента на предците ти. Където и да е твоята евредика, ти трябва да й дадеш шанс да излезе от сенките сама.